1988 година Франция създава Клер Фонтен. От тогава петлите стават два пъти световни и един път европейски шампиони. Случайности няма. Добре дошли в дома на френския футбол. Намираме се в домът на националния отбор по футбол. Тук екипът се събира за подготовка преди мачове и първенства. Постарали сме се играчите да се чувстват като у дома си. И не случайно, за повечето от тях, тук наистина е втори дом. Джаги, билярд и тенис маса на централно място разнообразяват свободното време на футболистите, но винаги в колектив. Ключова дума за успеха на френския екип. Това е залата за спорт и възстановяване. Едно от любимите места на играчите. Зад стъклената витрина са масите за масаж. Умишлено сме сложили стъкла, за да може във всеки един момент момчетата да бъдат заедно. Колективът не бива никога да се губи. Когато стъпиш на това място, знаеш, че си част от френския национален отбор. Никой друг няма право да влиза тук. Имаме и специален ритуал за посрещане на новите футболисти. Отборът се събира, а новодошлият трябва да изпълни пред всички любима своя песен. Едва тогава получава спортната си екипировка. И с годините резултатите не закъсняха. Всяка година 25 млади таланти сбъдват мечтата си да живеят, учат и тренират тук в Клер Фонтен за период от 2 години. И то само на крачка от мястото, където актуалните звезди на френския национален отбор пишат история. При първата световна титла на Франция имахме един играч, който излиза от Клер Фонтен. За европейската титла през 2000-та година – двама. А през 2018-та, когато станахме световен шампион за втори път, 30% от играчите бяха преминали през центровете ни за подготовка на млади таланти. Това, което Френската федерация създаде за подготовка на кадри, е уникално. Франция винаги е била иноватор в това отношение.
случай си обречен на провал. Атлетичност, талант, бързина. Все качества, определящи избора на таланти, но Жан-Клод е убеден, че ако липсва умствен потенциал да приложиш наученото, то резултати няма. В търсене на интелигентността треньорът открива нешлифован диамант, който в началото не блестял така, както днес. Когато Килиан дойде при нас на 13 години, имаше забавяне в растежа. Беше по-дребен от своите връстници, но различен. За кратко време успяваше да бъде много ефикасен. Имаше страхотно чувство за пласиране и успяваше да предвиди ситуацията още преди да се е случила. Жан-Клод постави момчето на върха на атаката, но Килиан се страхувал. Днес Мбапе е определен за най-скъпият играч на планетата, а цената за да го притежаваш в отбора си е 225 милиона евро. Не искаше да играе централен нападател. Страхуваше се от високите защитници. И постоянно се оплакваше. Затова в Клерфонтен го наричахме МББ вместо Мбапе. Виждах неговия потенциал и знаех, че той ще бъде отличен нападател, но никога не му го наложих. Тренировките го поставях в различни ситуации, докато той сам не разбра, че именно там е неговото място. Жан-Клод е първи учител за много звезди от френския национален отбор. И до днес треньорът вижда в тях своите малки момчета, които славата и парите не са променили. До тях сме в една изключително важна възраст. Ние сме повече от техни родители. Когато се срещам с Килиан или другите, все едно никога не сме се разделяли. Аз не го виждам като звезда. Знаете ли, хората не се променят. Ние сме такива, каквито сме. В определени моменти можем да бъдем различни, за да се адаптираме по-добре към дадена ситуация, но като менталитет си оставаме същите. За неделята на Нова от Париж, Петя Желева.